Здравейте, уважаеми зрители на BTV. Аз съм Юксел на Кадриев. Чакай. Спри, започни от начало. Няма така да ми започваш. Що? Що така? Започни ми хубаво. Здравейте, уважаеми зрители. Аз съм Юксел на Кадриев. Вие сте с BTV новините. Моля ти се това да го изрежеш. Няма. Ще го изрежеш? Добре, започваме наново. Ще го изрежа. Край. Казваш. Клапа. Здравейте, приятели на подкаст канала Мира и Андрей. Аз съм Мира, а това тук до мен отсреща е Андрей. Що така сочиш на хората? Така, да знаят кои сме ние. Да почна да го изтанцувам. Давай сега да благодарим на хората, които ни подкрепят. Имаме си вече 7 патрона. Чай си отворя сега епа. Слушай, напълнихме револвера с патрони. Цак. Нали има 7 патрона? 7 патрона. Нещо такова. Имаме 7 патрона и те са именно Силвия Георгиева, Мариана Димитрова, Димана Зашева, Любляна Миленкова, Белослава Иванова, Иви Страубери и Валентин Николов. Благодарим, хора. Thank you, people. Thank you. Я зайтайнциги. Благодарим ви много. Супер сте. Благодарим за подкрепата. Продължайте същия дух. Не се отказвайте. И другите, които не са ни станали патрон, могат да станат. Станете, хора. Коства. Кажи колко струва? 1 евро. 1 евро на месец струва цялата работа. Вие няма да обеднеете със сигурност. За тия от вас, които нагледат за първ път и не знаят, искаме да изпратим Андрей на духовно пътуване в Индия, да си открие вътрешното аз, да се отърса от материалния свят и да точно премина така. повече към духовния свят. Точно така. Така че сега събираме за самолетен билет, да може Андрей да отиде до Делхи и оттам да се спасява, както иска. Но оттам ще видим на къде ще хванем. Да. Така че, моля ви се, ставайте патрони на нашия канал, гледайте видеята ни, абонирайте се. Пишете коментари. Всяка може да подкрепа. ги споделяте в социалните мрежи, a.k.a. Facebook. Нали по новините, като кажат социалните мрежи, казват социалните мрежи. То само една. Кой българин ползва Twitter? Има някакви, ама са много малко. Ами най-популярната е Facebook. Да. Хората са във Facebook. Това така че всякакъв вид подкрепа е важна за нас, за да може да изпратим Андрей в Индия на духовно учение, да се срещне с Садгуру и с Ошо. Ти, Мария, ще вземе да се върна, аз да стана някакъв гуру, такъв с дълга бяла брада. Де ще вземе да останеш там, какво ще правим тук без тебе? Ще видим. Не, няма да остана. Аз в Индия няма да дойда. Ще се върна. Се върнеш, къде ще ходиш? Да. Да кажем на хората къде бяхме преди няколко седмици или май стана месец. Почти месец. Ние това трябваше да го кажем в предишното видео. Ама тогава захванахме други теми да говорим. Сега това ще е темата на подкаста. Аз ще започна малко по-отдалеч. Айде започна. Андрей, по принцип, и аз покрай него, откакто се познаваме от преди 100 000 години, е много голям фен на кетч. Или така наречени, как се казва? Как се води? Кетч е на български, нали? Има ли си друго? Да, на английски е реслинг. На български си, да, на български е кетч. Андрей е голям фен още от дете на съответния кетч. И като се запознахме преди 100 000 години, той много, да. И тогава започнах и аз да гледам покрай него и беше интересно. Дълги години се гледаше. И все ми е казвал, много ми е голяма мечта някой ден да отида да ги гледам в Америка. Това шоу, то си е шоу, те се бият, обаче то е направено като шоу, те не се пребиват наистина. Той с музика, и с сценарий, с говорене. И да, то си е шоу, то си е направено като сапунка общо взето. Да. И между другото, ние имаме българин, който е в Америка и участва. Миро се казва, той е пловдивчанин, между другото. Да, поздраве на Миро, ако наслуша. Да, ако случайно наслуша на Миро. Ако някой ден дойде към Мюнхен, с удоволствие ще направим подкаст с него. Как му беше в Русев. Русев иначе беше. Е Миро. Миро се казва, иначе аз мога да се сборя с него. Двама пловдивчани, той ще бие. Кой ще ме бие, бе? Ти ли, бе? Миро Ти си сланина, бе. Ти си сланина. Миро е малко Не, той е добре.
той е добре. Той тренира здраво. Така както и да е, оттам Андрей ми е казал много пъти, аз искам някой ден да отида да го гледам това шоу в Америка, много ще е яко, ще бъде супер. Обаче сега Америка някакси, много ни някакси надалече, ни е тук наблизо. И викам и, то хубаво, викам, обаче Америка ни е много далече, викам такова приключение, викам, няма как да си го позволим в момента. И това беше началото на есента, горе-долу септември месец. На мен съвсем случайно започва да ми излизат в социалните мрежи, a.k.a. Facebook. Обаче виж какво казват, социалните. Точно тя е така. Само една, бе, Аланко. Точно така, в социалните мрежи, a.k.a. Facebook, започва да ми излизат на мен, моля ти са реклами. На какво си мислите вие? На кетч в Мюнхен. Не къде да е, в Мюнхен. И то не кетч някаква трета дивизия, защото има и други лиги, освен ВВЕ-то, нали? Това си е от най-известните, от известните кетчисти, в смисъл дойдоха. Да. Да. В смисъл не бяха някакви там треторазредни... Не, от федерацията от бяха. Федерацията, от ВВЕ. Не от мен... NXT или от нещо. Да, на мен започнаха да ми излизат реклами, че ще идват на 26 октомври в Мюнхен. И аз викам, това не може да бъде вярно. Викам, това трябва да го проверя. И влизам в сайта, нали, на Олимпия Хали, така и проверявам аз. В Ивентим влезнахме да проверим също. И викам, наистина ще идват. И аз казах на Андро, викаш да не е някаква измама, да, проверяваш, нали, всичко изглежда да е супер легитимно. Абсолютно, и аз викам на Андро, окей, искам да отидем, защото знам, че на теб това ти е мечта, че ти го искаш от много време. А пък аз нямах никаква представа, че ще идват и фактически Мира го видя това нещо преди мен. Аз даже между другото не исках да му казвам, исках да взема билети да го изненадам, обаче в крайна сметка, трябва да го споделя това нещо с тебе. Трябва да. Защото в крайна сметка билетите не бяха много ефтини, трябва да се вика, човек си планира нещата малко или много. И го споделих с него и викам, много бих искала да отидем, викам, на теб това ти е мечта, викам, ще го подаря, викам, искам да отидем на това нещо заедно. Ние откакто сме в Германия не сме ходили на някакво такова събитие или на концерт. Първо не ни е било интересно, не сме се вълнували. Второто, което е, не знам, няма ли сме време, няма ли сме възможност под една или друга форма. Да, за концерт. Ами, сега, аз чак такъв музикален фен на някоя специална група не съм. Въпреки, че тук в Мюнхен идват страшно много известни групи. До година групи. ще идват Металика. До година ще идват Металика, билета обаче 300 евро на човек. Да, така че ще сестрата са били на Елтън Джон, на The Cure. Да, The Cure, на кой ще са били? Андрес Габалиер. На Габалиер са били. На доста вероятно и на други са били, ако такова краси да пише долу в коментарите, да, или Марин да кажат. Така че те като цяло са ходили по-често на концерти, ние не сме някакви музикални фенове. Чак на някой да му симпатизирам толкова, че да му отида на концерт. На Металика единствено бих отишла. На Металика се заслужава. Ако билета е в някакви по-нормални. Защото Металика си е Металика. Да. Всякаквото иде, Металика са, може би, най-голямата рок група. Металика са яки. Да. Както и да е, и споделих на Андрей и решихме, окей, ще отидем. Що пък да не. И си влезнахме. Първо кажи, че гледахме за билети. Първо гледахме за билети и влезнахме. Ти си избираш самата позиция. Да, гледахме за билети през Eventim, през платформата на Eventim, защото там всичко си е сигурно. Да. Защото те предлагат билети през много различни сайтове, може да си купи човек, но в крайна сметка ние решихме да си купим през Eventim, защото в крайна сметка, само се повтарям, в крайна сметка. Така. Защото Eventim са си най-големите, те си официален представител на всички такива известни музиканти и други хора, които идват. Самото събитие беше, както казах, на 26 октомври. Ние може би си купихме билетите 2 месеца предварително, ако не се лъжа. Може би края на лятото. Август, началото на септември да е било. Си купихме билетите. Концерта беше, самото събитие беше в Олимпия. То не е концерт, то си е събитие. В смисъл, кетч, да. Самия кетч беше в Олимпия хале, огромно съоръжение.
Можеше да се избира човек къде да иска да седне, съответно цените варираха. Да, ние гледахме хем да не е много скъпа цената, хем да е възможно по-близо до ринга. Ние не бяхме много далече в интерес. Не виждаше се много добре, мога да кажа. Да, много добра позиция бяхме изправили. Да, залата беше много пълна, имаше доста хора. Много малко свободни места имаше. Беше супер. Кой ден се падаше? Падаше за четвъртък. Да, на следващия ден бяхме на работа. И ние врътки правихме. Ходихме с колата, паркирахме на едно място в Мюнхен. Оттам си хванахме... Чакай да дадем тип на хората. В смисъл, по принцип, ако сте от някъде другаде и ще ходите примерно на Фераншталтунг, на концерт или нещо в Олимпия Халин или на Олимпия стадиум, може съвсем спокойно да отидете да паркирате на Вестфридхоф. Паркинга там е огромен. Струва 2 евро на ден. И оттам с метрото е на 2-3 спирки до Олимпия Хале. Ние така направихме, защото беше невъзможно да се паркира по паркингите, които са покрай Олимпия Хале, защото всичко беше пълно, имаше страшно много хора. И решихме, със сигурност цената щеше да е доста голяма. По-скъпо в интерес на истината, докато ние билетите, които ги получихме... Стига си пипай носа да я. Сърбима. Билетите, които имахме, въжаха също и за градския транспорт, бяха безплатни за градския транспорт в Мюнхен. Така че ние се паркирахме на Вестфридхоф и оттам с метрото се предвижихме до Олимпия Хале. Концерта беше, самото мероприятие беше около 3 часа. Беше супер, останахме много доволни, харесани. Още в началото, нали, така, той явно така си е като ритуал на ВВЕ да запалят малко самата публика, да я загреят, нали. Защото германците като цяло са си по-така студен народ, нали. Това няма нищо срамно, нищо нередно, но те от вас, които са гледали кетч, знаят за какво става въпрос, че публиката прави примерно едно 50% от шоуто. Даже и повече. Нали, ако няма публика, самия кетч ще бъде някакъв много скучен. Ако няма викания и да пеят песните на кичистите и така нататък. Аз даже гледах да ни креща много, защото на следващия ден бях на работа, викам, няма да имам глас да говоря с клиентите. Прибрахме се по нощите. 12 часа. Да. И на следващия ден не бяхме много фит, ама в крайна сметка яко. Беше много готино. Един път са такова. Да. Един път се случва, друг път не знам дали ще имам възможност да, нали, пак да бъда посетител. Значи избирай си или Индия. Индия. Или Америка, ма ти вече си бил на кетч, пак в Индия не си бил, така. Точно така. А и те до година казаха, че пак ще дойдат. В Берлин. В Берлин ще правят main event, нали, такова pay-per-view, както всеки няколко месеца правят, както има WrestleMania, както има Royal Rumble, както има SummerSlam, Money in the Bank. Има различни, всеки месец има така едно голямо шоу, което ти е повече от само от Raw и SmackDown. Нали? Това ще се казва Bash in Berlin. И това ще бъде другата година. Доколкото разбрах, ще правят и във Франция. Така ли? Като отделно pay-per-view, да. Тоест искат да навлязат и в Европа. В Европа. Да. Те със сигурно ще дадат пак и в Мюнхен след някоя друга година. Няма да се очудя. То по принцип самото събитие, това, нали, където дойдоха в Германия, те направиха турне. Първо дойдоха при нас в Мюнхен, после отидоха в Кьолн и най-накрая отидоха в Хамбург. В Хамбург, да. Има един кичис, едно момче, казва се Кайзер. Те от вас могат да го знаят. Той по принцип си е от Хамбург.
Той е германец там. Нали, и той като дойде при нас и развяваше немското знаме и публиката направо откачи. Сега като говориш, направо му настръхвам. И още повече, като е бил в Хамбург, то му е родния град си развя знамето на Хамбург. Кам ти... Ама имаше ли клипчета? Гледал ли си? Да, гледал съм. Okay. Гледал съм, има една страница в социалните мрежи, a.k.a. Facebook. Социалните мрежи, като ми казват по BTV-то. В социалните мрежи той сподели ми. Кажи коя е, бе, пич или пичка. Кажи коя е, Фейсбук се казва. Няма да им правите реклама, защото общо взето Фейсбук на вас ви прави реклама. Да, и какво и той се е показал знамето на Хамбург. Тук в Мюнхен дойде с знамето на Германия като цяло, пък в Хамбург се отиде с знамето на града. Нали всеки град си има като герб такова. Като то се казва герб, не е лого. Нали? И дойде с герба на Хамбург и хората откачиха. Нали? Да. А пък този пич Кайзер, той е от... с още двама играе в група. Чай да видя как се казваше групата обаче. Забравяйте как се казваше. Тая немската група. Сега ми избегна от... Аз не ги знам като имена. Не Платиниум, не Титаниум. Забравих. Ще го напиша в подкаста. Да. В клипа, като го обработа, после ще видя. Иначе, кои големи имена дойдоха? Дойдоха Коди Роудс. Коди Роудс, много макефи топич. Даже Entering мелодията му е супер яка и даже се я пуска много често. Като... Кой беше това последния матч, топич, дългата коса? Аз не помня име, не мога да последния матч, което винаги, нали, където и да е. Това беше върха вече на и на pay-per-view, то се казва Main Event. Мейн ивента беше Сет Ролинс срещу Шински Накамура. Шински беше той пич. Много яко таковаха. Сет Ролинс победи. Спойлер алерт. Сет Ролинс победи. Накрая го струши в масата и му направи стомп. Те всички почнаха да викат: айде, въдете масите, въдете масите. Да. И накрая Сет изкара масата. И го метна. Фрасна го в масата и струши го от всякъде и накрая му направи стомп и го цепна от всякъде. Ама и Шински беше як, и двамата бяха яки. Да, и точно това е, че те като излизат и хората почват да пеят. Да. Беше супер. Виж, сега като говориш, направо ми изтръхват ръцете отново. Много беше яко, самото усещане беше супер. Да. The Miz дойде, съби... Оня, където прилича на Астерикс, как се казва оня шишото дебеля? От Alpha Academy. Не слабия дебелия. Не слабия дебелия. Един прилича на Астерикс. Да, прави червия. Цак, един дебелак такъв. Готин е. Симпатяга е. Не знам той как дойде, Alpha Academy, дойдоха New Day също. New Day от New Day Rock. New и оня с тромпета. И женски бой имаше, между другото. Да, дойде Рия Рипли. Рия Рипли в момента е много, много яка. Тя е в момента... В момента в жените няма кой да е барни при жените. Да. Да, нам сигурно пропускаме някой. В смисъл имаше и още. Нали, от така сравнително по-известните те дойдоха. Джей Усо дойде. Джей Усо, да. И оня другия кой беше? И Сами Зейн. Джей Усо и Сами Зейн играха так тим срещу сина на Рей Мистерио, срещу Доминик Мистерио и срещу... Където избягаха, защото ги хвана шубето. И срещу... май срещу неговия партньор, само че срещу Демиан Прист. С Демиан Прист, да. Много беше те двамата играха. Джей Усо и Сами Зейн спечелиха, естествено. Да. Нали? Много беше яко, много яко преживяване. Да. И докато си тръгнем и докато се приберем обратно с метрото, и аз си викам: окей, сега качваме се на колата и сега за половин час сме си вкъщи. И Вика Салко. В кажи, 1 час щал имаше в Мюнхен. 11 часа вечерта щал в Мюнхен. Щал ще рече задръстване. 11 часа вечерта. В някакъв си булевард просто. Даже не бяхме се качили на магистралата още. Не. В Мюнхен, преди да излезем на магистралата, киснахме в задръстване сигурно половин час. Да. Направо откачих.
Да, като цяло това е. То не стана много дълго, а просто исках да разкажа на хората малко или много какво сме преживяли, ама беше голяма емоция. Беше много яко и на мен много ми хареса. Супер беше. Аз трябва пак да видя какви ще са цените, ама последно, което го гледах за Металика, между другото, те ще са 2 дена. Те ще са 2 дена. Това е 300 евро. И билета беше 300 евро, ако го смъкнат до 120-130 евро. Виж сега, то за Металика дори някакво крайно място може да не си чак толкова напред. Да. И то ще е на Олимпия стадиум. То ще е вънка. Значи още повече ще още повече хора. Да, на Олимпия стадиум и беше края на май, беше петък, което е супер. Да. Не бе, на Металика, които и песни да фанеш са топа. Металика беше особено ако ти ги изпеят на живо, сега и публиката и тя ще пее. Направо. Много бих се изкефила на Металика. Ще следим как са нещата. Много бих се изкефила. По принцип 300 евро няма да дадем за билет. 300 евро няма да дадем. Максимум. Това ми е too much. Максимум до 130 евро биха ми се отделили. Това ли ти е шмерц границата? Да, нещо такова. Да. Да питаме хората все пак, вие доколко пари примерно бихте дали за билет? За концерт на някой. За концерт и на кого примерно бихте отишли? Че ми е много интересно, така че пишете в коментарите. Да. Металика може би са единствените, на които бих дала така повече пари за концерт, но 300 евро са ми цуфиели. 300 евро са ми Ако дойде Фики, няма ли да дадеш? На Фики мога да си помисля дали 20 евро бих дала, често казано. Да, имаш тип, тип, дом, yes. Не. Що бе? Бих отишла на Азис. Виж. Хора, дайте ми чай да не казвам думата, че YouTube ще ма страйкне. Между другото, забранено е да се говори за... Знаеш за какво? С това където са... хора. Забранено е. Верно. Да. Окей, не го знаех. Виж каква пъстра жена си взел. От една страна обича да слуша Металика, обаче от другата страна обича да слуша Азис. Ти страдаш от раздвоение на личността. Аз не само от раздвоение, аз съм от някакво разстроение, сигурно ти не си в наред. На колонка съм. Що бе? Азиско дойде, бих отишла и на Азис, що да не? Няма да пусна. Аз ще да със сестрата ще пък. отида и ще го напсувам. Аз ще отида със сестрата. Ще отида с табела и ще пиша Гевек. Гецорук. Аз въобще няма да хода тогава. Ако дойде Азис, ще грабна сестрата и отиваме с нея. И тя няма да иска. Що? Не. Ще иска. Добре, хубаво. Аз не бих отишъл на... Като цяло хора, аз не бих отишъл на чалга концерт. Може би само на Орхан Мурат ще отида. И хиляди слънца да изгреят в този свят. Твоята усмивка ще ги затъмни. Стига толкова. Ще изгубим публиката. Вижте какво хубаво пее, хора. Супер, че ще изгубим публиката. Няма бе, глупости. Как ще изгубим? Моля те се, няма такова нещо. Добре, стига сме се лигавили. Да оставяме хората на мира. Да, давайте сега, абонирайте се и ставайте членове, защото сега първо ще ходим на концерт на Металика и след това ще пращаме Андро в Индия. Няма ли първо да събираме за моя билет? Не, сега първо е Металика, после Индия. Добре, ще видим как ще. На мен другата година ще ми е доста така... Ти трябва малко сега... Индия ти е малко по-в бъдещето. Да, имаш бъдещето. Сега първо трябва да се взема изпита по немски, после трябва да си намеря Ausbildungsplatz, трябва да си намеря фирма, да започне Ausbildung и когато вече се поканонизират нещата, канализират. В кой канал ще се канонизират? Дядо Попе. Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Амин. Канонизират. Канализират. В кой канал влизат? Да, вие ме разбрахте. За какво става въпрос? Тогава ще ходиш на Индия. Има време. Да. Чакай, то с по 1 евро на месец, патрони трябва да съберем, бая револвер трябва да напълним.
Нали, сега не мога да кажа на хората, стани ми патрон за 6 евро на месец. Не. Това ми е too much. 1 евро, колкото да ни боли, разбираш ли? В смисъл да е честно. Според мен така е честно, разбираш ли? Да. А ако има подкрепа, поне да е с някаква скромна сума, която... Символична. Тоест, да, символично. 1 евро. Ти в Германия едно кафе не можеш да си купиш. Даже вярвам, че и в България едно кафе не можеш да си купиш. Не знам колко струва едно кафе в България. Да. Пишете в коментарите колко струва долу едно кафе. В коментарите пишете колко струва едно кафе в България. Ще ми е интересно да знам. Не, наистина не знам колко струва в момента едно кафе от кафене, нали, не от машинка. Или ако седнете примерно в Пловдив на центъра на, как се казваше, на Афредото или на Дримса, дали си съществуват още тия кафета? Не знам, пишете долу в коментарите. Дримса, стои ли си в Пловдив? Афредото май си стои. Трябва да видим на Google Maps дали... Аз отдавна не съм разглеждал Пловдив. И аз. Не знам какво се е променило. Трябва да го разгледаме. Да видим. Така че предполагам, ще е по-скъпо едно кафе от 1 евро, примерно по-нещо. 100%. Да. Ами тук едно кафе е от порядъка на 3-4 евро, зависи къде седнеш да пиеш. Да. Така че... Капучино е към 4 евро. 1 евро на месец. Извинявайте много, но това е нищо. Според мен. Това е само да седнете някъде да пиете кафе, пък още да не сте си го поръчали. Но още преди да е дошла сервитьорката. Добре, хайде, стига сме дърдорили глупости. Разказахме си за кетча, каквото трябваше да кажем. И така, ще се видим отново следващия път. Чао и на нови срещи. Чао.